В началото беше Словото. И Словото беше у Бога. И Словото беше Бог. То в началото беше у Бога. Всичко това стана чрез Него. И без Него не е станало нищо от това, което е станало. В Него беше животът. И животът беше светлина на човеците. И светлината свети в тъмнината, а тъмнината не я обхвана. Яви се човек, изпратен от Бога, на име Йоан. Той дойде за свидетелство, да свидетелства за светлината, за да повярват всички чрез него. Той не беше светлината, но дойде да свидетелства за светлината. Истинската светлина, която осветява всеки човек, идваше на света. Той беше в света и светът чрез него стана, но светът не го позна. При своите си дойде, но своите му не го приеха, а на онези, които го приеха, даде право да станат Божии чада, тоест на тези, които вярват в Неговото име, които се родиха не от кръв, нито от плътско пожелание, нито от мъжко пожелание, но от Бога. И Словото стана плът и живя между нас. И видяхме славата Му, слава като на единородния от Отца, пълно с благодат и истина. Йоан свидетелства за него и казваше с силен глас: ето този, за когото говорих. Този, който идва след мене, стана по-горен от мене, понеже е бил преди мене. Защото ние всички приехме от Неговата пълнота и благодат върху благодат. Понеже законът беше даден чрез Мойсей, а благодатта и истината дойдоха чрез Исус Христос. Никой никога не е видял Бога, единородният Син, който е в лоното на Отца, Той го изяви. И това е свидетелството, което Йоан даде, когато юдеите пратиха до него свещеници и левити от Йерусалим да го попитат: ти кой си? Той изповяда и не отрече, а изповяда: не съм аз Христос. И го попитаха: тогава кой си ти? Илия ли си? Той каза: не съм аз Христос. Пророкът ли си? И отговори: не съм. Тогава му казаха: кой си? За да дадем отговор на онези, които са ни пратили. Какво казваш за себе си? Той каза: аз съм глас на един, който вика в пустинята: прав направете пътя за Господа, както каза пророк Исаия. А изпратените бяха от фарисеите и го попитаха: а защо кръщаваш, ако не си Христос, нито Илия, нито пророкът? Йоан им отговори: аз кръщавам с вода, но сред вас стои един, когото вие не познавате. Този, който идва след мене, който беше преди мене,
на когото аз не съм достоен да развържа ремъка на сандалите му. Това стана в Витания, отвъд Йордан, където Йоан кръщаваше. На следващия ден Йоан видя Исус, че идва към него, и каза: Ето Божия агнец, който поема греха на света. Този е, за когото казах: след мен идва човек, който стана по-горен от мене, защото е бил преди мен. И аз не го познавах, но дойдох и кръщавам с вода, за да бъде той изявен на Израел. И Йоан свидетелства, като каза: Видях Духът да слиза като гълъб от небето и да почива върху него. И аз не го познавах, но онзи, който ме прати да кръщавам с вода, той ми каза: Онзи, над когото видиш да слиза Духът и да почива върху него, той е, който кръщава със Святия Дух. И видях и свидетелствам, че този е Божият Син. На следващия ден Йоан пак стоеше с двама от учениците си и като видя Исус, когато минаваше, каза: Ето Божия агнец! И двамата ученици го чуха да говори така и отидоха след Исус. А Исус, като се обърна и видя, че идват след него, ги попита: Какво търсите? А те му казаха: Рави! Което значи учителю. Къде живееш? Каза им: Елате и ще видите. И така дойдоха и видяха къде живее. И този ден останаха при него. Беше около 10-я час. Единият от двамата, които чуха от Йоан за него и го последваха, беше Андрей, брат на Симон Петър. Той първо намери своя брат Симон и му каза: Намерихме Месия! Което значи Христос. Като го заведе при Исус, той се вгледа в него и каза: Ти си Симон, син на Йона. Ти ще се наричаш Кифа, което значи Петър. На другия ден Исус реши да отиде в Галилея, и намери Филип и му каза: Ела след мен. А Филип беше от Вицаида, от града на Андрей и Петър. Филип намери Натанаил и му каза: Намерихме онзи,
за когото писа Моисей в закона и за когото писаха пророците. Исус, Йосифовия син, който е от Назарет. Натанаил му каза: От Назарет може ли да произлезе нещо добро? Филип му отвърна: Ела и виж! Исус видя Натанаил да идва към него и каза за него: Ето истински израелтянин, у когото няма лукавство. Натанаил го попита: Откъде ме познаваш? Исус му отговори: Преди да те повика Филип, те видях, когато беше под смокинята. Натанаил му каза: Учителю, ти си Божият син, ти си Израелевият цар. Исус му отговори: Понеже ти казах, видяхте под смокинята, за това ли вярваш? Повече от това ще видиш. И му каза: Истина, истина ви казвам, от сега ще виждате небето отворено и Божиите ангели да се възкачват и слизат над човешкия син. На третия ден имаше сватба в Кана Галилейска. И майката на Исус беше там. И Исус и учениците му бяха поканени на сватбата. И когато се свърши виното, майката на Исус му каза: Нямат вино. А Исус и отговори: Какво имаш ти с мене, жено? Часът ми още не е дошъл. Майка му каза на слугите: Каквото ви каже, направете. А там имаше 6 каменни делви, поставени по обичая на юдейското очистване, които побираха по 2 или 3 мери. Исус им каза: Напълнете делвите с вода. И ги напълниха догоре. Тогава им каза: Налейте сега и занесете на настойника на угощението. И те занесоха. И когато настойникът на угощението вкуси от водата, превърната на вино, и не знаеше откъде беше, обаче слугите, които бяха налели водата, знаеха, настойникът на угощението повика младоженеца и му каза: Всеки човек слага първо доброто вино и по-лошото след като се понапият, а ти си задържал доброто вино до сега.
Това извърши Исус в Кана Галилейска като начало на знаменията си и яви славата си, и учениците му повярваха в Него. След това слезе в Капернаум, той и майка му, братята му и учениците му, и там престояха няколко дни. И като наближаваше Пасхата на юдеите, Исус отиде в Йерусалим. И намери в храма продавачите на волове, овце и гълъби, и тези, които седяха и обменяха пари. И направи бич от върви и изпъди всички тях от храма, както и овцето и воловете. И сипа парите на обменителите на пари и преобърна масите им. А на тези, които продаваха гълъбите, каза: вдигнете ги от тук. Не правете бащиния ми дом, дом на търговия. Учениците му си спомниха, че е писано: ревността за твоя дом ще ме изеде. По този повод юдеите се обърнаха към него и му казаха: какво знамение ще ни покажеш, щом правиш това? Исус им отговори: разрушете този храм и за три дни ще го издигна. Тогава юдеите казаха: този храм е бил граден в продължение на 46 години, а ти за три дни ли ще го издигнеш? Но той говореше за храма на тялото си. И така, когато бе възкресен от мъртвите, учениците му си спомниха, че беше казал това, и повярваха на писанието и думите, които Исус беше говорил. И когато беше в Йерусалим по времето на празника Пасха, мнозина повярваха в неговото име, като виждаха знаменията, които вършеше. Но Исус не им се доверяваше, защото познаваше всички човеци и защото той нямаше нужда някой да му свидетелства за човека, понеже сам знаеше какво има у човека.